Ще ви прочета няколко текста от учението на Лао Цзъ, записано в неговата книга Дао Дзин. Преводът е пътят и силата на пътя. Мъдрите хора не трупат. Колкото повече правят за другите, толкова повече имат. Колкото повече дават, толкова по-богати стават. Пътят на небето принася полза без да разрушава. Да правиш, без да се сравноваваш, е пътя на матреца. Така. Относно народните водачи, текстът, който ще ви прочета, е следния. Истинските водачи са почти непознати на техните последователи. След тях идват водачите, на които хората се възхищават. После са онези, от които се боят, и накрая са водачите, които те презират. Водачите скромни и пестелив на думи. Когато работа е свършена добре, без много шум и фолби, обикновените хора казват: о, ние го направихме. Още нещо искам да прочета последно. Пътят на небето няма лични любимци, но е на страната на добрите.